И здравейте хора, аз съм Тихомир Гейминг. Днес ще заснемем едно кратко видео как играем. Ето тази игра, както виждате. Pick a slide, backrooms. Значи тази игра ще се намираме в дъбак. Ще сме в backroomите и ще трябва да избираме парзалка, в която да влезнем. Затова ще влизаме. Pick a slide. Тази игра май за първи път и играя. Този човек не го знам какъв е. Хора нещо заби на компютъра. И сега излизаме, значи първата парзалка. Which world you prefer? Я have a personal chef или какво ще избереш, значи шеф или хора. Опитвам се да се кача на тази празалка да го видим по-добре. Have a personal mate. Мисля, че е по-добре шеф. Затова ще влизаме тук, трябва да е правилният отговор. Да, правилно е. Сега трябва да правим и то малко паркур. Какво избираш? Да си много умен или да си много богат? Разбира се, че си много умен. Няма как... Да. По-скоро отговорът беше да си най-умния в света или да си най-богатия в света. Най-умния в света по-добре. Отиваме... Ето, това са сега The Better Superhero. Кой е по-добрия? Iron Man или Spider-Man? Според мен е Spider-Man, защото е по-известен. Мен почим макефе. Сега ще влизаме на Spider-Man. И е правилно. Your first choice, your vote. Значи, първата парзалка, която изберем, това е... това. Коя първа парзалка изберем, това ни е гласуването. Значи, имаме Which is scarier, кое е по-страшно? Паяка или змията? Според мен е змията, защото паяка не са страхотни много хора. Сега да видим дали... Как не е вярно? Змиите са по-страшни. Какво има тук? О, не. Идва моя конинг. Не моли то се. Не. Убиха ма. Значи правилният отговор е... Значи аз гласувах за змията. А правилният отговор е паяка. Повече хора не могат да разбера как са гласували за паяка, но... Влизам и в правилния отговор. Какво казва този човек? The backrooms need your votes. Значи, backroomите искат твоето гласуване. The first slide you choose count as your vote and is added to all the other player votes. Да, това вече го разбрахме. В която първа парзалка влезеш, първо ти е гласуването. Better from communication. Да си чатиш с някой, смисъл да си пишеш по месенджер или по WhatsApp и по всякакви други програми, или да си говориш по телефона. Според мен да си говориш по телефона е по-хубаво, защото ще се чуват и с писането е малко по-тъпо, защото когато си пишеш с някой е малко по-тъпо, като си говориш с някой е по-хубаво според мен. Да, 2 милиона хора са гласували за това и 2 милиона и 800 хиляди са гласували за това, за говоренето по телефона, 1 милион са гласували за 1 милион 400 хиляди са гласували за писането по някакви там програми. Сега, какво има? Which came first? Яйцето или кокошката?
кое излиза първо? Яйцето или кокошката? Според мен яйцето, защото първо трябва да е, нали, от яйцето е създадена кокошката. Затова, че първо е създадено яйцето, че тогава кокошката. И така кокошката създава едно яйце и от яйцето се излюва кокошката. Според мен е яйцето. Да. Повече хора са гласували за ек. Яйце. То го направихме. Не, тук сме. Android or iPhone? Това е малко трудно. На iPhone си много бързо им пада батерията, на Android-ти. Не е така. iPhone имат по-хубав чип, отколкото Android-ите, и са по-бързи според мен. Не знам, много хора са за iPhone, много хора са за Android. Абе, ще гласувам за Android, а пък ако не е вярно, ще гласувам за iPhone. Защото според мен и двете са вярни. Серхит! О, хора. Убима Сайренхед. Айфон е по-добре. Да, той аз така си мислех, че айфон ще е малко по-добре. Той човек, що се е глично така. Той седна преди мен. Сега минаваме от тъй тука. Which will be better, fly through the air или breathe on the water? Да летим във въздуха или да дишим под водата? Според мен да дишим под водата, защото е много по-хубаво. Отколкото да летим във въздуха. Да летим във въздуха, може да летим във въздуха със самолет. Смисъл. Това няма как. Звъни телефона. Не може ли да го вдигнем? Това експлодира. Значи правилният отговор е да летим. Да летим право през въздуха. Това нямаше логика. Да летим във въздуха, де. И хора, мисля да е сега да направим първата парзалка. Да направим тази парзалка и да спирам с видео, защото имам особени проблеми. Нямам малко памет и не мога да записвам толкова дълго време. Видеоклипът ще ни стане около 9-10 минути. Няма проблем. Влизаме, ето е тука. Best type of bacon. Бекон. Чиуи, не знам какво е точно, ама криспи е да е... мисля, че да е по-изпекан. Хора на камерата, фона, ето е тук, е това нещо. При мен се вижда синьо, при вас е зелено. Не знам защо така. Добре, каквото и да е... не знам, избираме криспи. Да, криспи е верният отговор. И хора, за днес ще приключваме видеото. Това ще е за днес. Някой път може да правя по-дълги видеа, по принцип. И това е от мен. Аз съм Тихомир Гейминг. Ако искате, абонирайте се за канала, оставете един лайк. И това ще е за днес. Напишете в коментарите какви други игри искате да снимам. Това е от мен, аз съм Тихомир Гейминг. Чао, довиждане!